За щастие, не е нужно да се борите с силата на нинджите за най-новите комплекти LEGO Ninjago. Просто елате и изберете своята собствена легенда. Ето я, ултрабитката с дракон. 2178 части, включително огромен 4-глав дракон и поглъщащата змия. Или сблъсъкът с острието на дракона. Невероятно подвижен робот и дракон върху гигантски череп от 1016 части. А двойните титанови брони от 1707 части ви дават два бойни гиганта в пълен размер, заедно с готина летяща стойка. За превозни средства има 3 в 1 земния дар, който може да бъде разглобен на летяща лодка, камион за пясък и мотоциклет с едно движение. Капакът на 15 годишнината X1 Ninja бойна машина също крие скрит мотоциклет, а има и много други комплекти Ninjago, от които да избирате. Ако сте напълно вдъхновени, просто влезте в едно от нашите LEGO Dojo и отнесете приключението у дома.